штрих имаме, човек. Мале. Лесно. Искам да ви покажа заниманията ми. Значи, това е моето гоблинче, както виждате. Много готино куче. Какъв пънат. Мускула. Оле. Няма кажем нищо. Днес е ден 56, бях на базата. Най-после. Фастум гела е замазане. Го са след, така го минавам след, да се охлади и след това слагам фастум гела. Това не знам какво е, честно казвам. Сутрин, обед, вечер. 30 минути преди храна. А това е, всъщност имам 2 такива, които аз стигнат за месец. Това е след храна. 2 пъти на ден. Това е. Е така слагаме една кърпа и опълваме така къми отстрани някакси. Е така да я опънат. Е буквално еднаква големина. Сега ще по-много глътна от първия път. Да ли бъдна вода? В камерата ми е мазна. Така. Значи, не знам дали си личи, но сега ми е много мазно, но има и малки пъпчици. Да. Оказа се, че имам алергия към фастум гел. Държим кака така, да може да се изпъне. Така, ден точно 60. Ще ме пращат в София за коляното, защото не съм го спала до край. Не знам дали е за това. Искам да ви покажа гадния ми обрив. Сега блести, защото го намазахме с това специално направено форми. В смисъл, приятно е. Искам да видите тук белези, как е. Как ма се... Ужасно е. Ще ви покажа стаята. Даже света е окей. Така, първо малко трудно. Така. Типа има телевизор, ще вкарам PlayStation-а. Сега ще си оправя багажът, ще демонстрирам и банята. Реално не е супер огромна, ама... Да. Окей. Така, също за мен много важно нещо е дали има хладилник. И чакай, че ме слушат. Мама ти. Окей, дали има хладилник. Така, хладилник изобщо не е топли. Стопли? Изобщо не охлажда, буквално. Тези неща ги сложихме сега, те сложи топли. И закуската ми. I got one tomato. И да, това е стаята. Аз мислех, че още отзиви от преди 8 години всъщност са фейки, това е ново и това всъщност не е толкова. Ама... да. Съждат обаче никъде в стаята няма климатик. Забравих за това важно нещо. Значи, днес ми е физиотерапията точно след 19 минути. И да, ще видим как е след. Така, докато чакам храната ми да изтине. Това беше 10 лева. Да ви обясня какво правихме. Каза, че според него няма средства и това е много добре. Трябва много се работи и като се оправихме много неща, които не успях да снимам, защото не знам, за първи път и реших, че да, няма да ги снимам, няма да коментираме това. И да, сега ще нагървам. Щом са като трупчик, това няма климатик, направо е леща. Да, това значи, че нямам нож. В смисъл...
при програми, че съм пуснала всичките неща, които правя. Едните са разделени в сутрешната, а пък другите са разделени в по-късната, която е към 12 часа днеска. Първата е в 7. И да, отивам да умра. Така изглежда читалата. Чай изгаси лампата. Ходи до туалетна, докато има това нещо, но това е тайна. Да, ужасно. Има буби навсякъде. Познайте си какво стана от първия път. Много ясно. Виж какво забравям. Мама, хайде да ги върна. Аз ще да ги подаря тук на хората. Но, да.